Основи 2.1. 6 ключови момента на Библията. Първи. Библията е написана по вдъхновение от Светия Дух. 2 Петрово 1:20-21. Преди всичко разберете това. Никое пророчество в Писанието не е въпрос на собствено тълкуване, защото никога никое пророчество не е дошло по човешка воля, а човешки същества са говорили от Бога, водени от Светия Дух. Библията не е книга, написана с човешка мъдрост, а книга, вдъхновена от Светия Дух. Без вдъхновението на Светия Дух, тайните на Библията не могат да бъдат познати. Светият Дух, който ни дава възможност да разбираме Библията, не е гълъбоподобният дух или огненият дух, а духът на истината, проницателният дух, който изследва дълбините на Бога. 2 Петрово 3:16 гласи, че тези, които погрешно тълкуват Библията, ще я тълкуват погрешно и ще доведат до собственото си унищожение. Точно както един възрастен знае кога е бил дете, а един мъдър човек знае кога е бил невеж, само като чуете това учение веднъж, ще разберете какви хора Библията определя като невежи и слаби, които се опитват сами да тълкуват Библията и в крайна сметка се самоунищожават. Следователно, Библията трябва да се чете от онези, които са вдъхновени от Светия Дух, т.е. от Бога, за да разберат правилно истинското й значение. Текст 2 Петрово 1:20-21. Но знайте първо това, че никое пророчество в Писанието не е от човешка воля, защото пророчеството никога не е произлязло от човешка воля, а свети Божии мъже са говорили, водени от Светия Дух. Амин.